Здравейте, YouTube, аз съм Антон и сега ще ви покажа един клип на Мата Сан Андреас, как да си направите колелата супер бързи или всичко друго, само да направя нашата статия така. Правим го. Ето, натискате първата работа Б. Тук, да го направим 4 по 4. Много хора могат да имам го в VBOX. Така, даже ще е на нуличка, за така да. Тук го правите без една нула по-малко. Така. С една нула по-малко, извинете. Тук това няма го пипате, това тук няма смисъл да го пипате. Само колелото може да си го направите по-ниско. Не става. Що аз не знам, това колелото наравно не работи. Аз го показвам на колелото. 1.9. Сега бих искал да ви покажа. Ако искате блъскате много силно колата, гледайте го в бокса, аз съм наркоманат. Тук някой друг път ще направя тази серията. Машина. Гледайте как те малко ще емитирам, само гледайте как ускорява. От човек и той къде го кара. Аз съм в сървър на Мата. Опа. Какво стана? Извинете, това трябва да го промените също на 0,1, за да не ви се върти толкова колата. Даре, или колелото. Но пак се върти, каква става? Както и да е. Това ще го ви... Един приятел ще го види, много са кефи. Чай, че нещо остана. Къде дядо, Така. Гледайте. Гледайте как се лъзга, бе! Защо така? Ало, съм го направил да скорява, забравих, извинете, 350. Винаги 3 числа макс. Ама не 999, всичко да е така. 1.5 ще го направим, както си беше на моето. Предишното. Аз го тренирах този клип. Не, бъдегам се. Ето сега не лъзга. Вижте ме. Гледам отвътре. Така, дай газ, гледайте сега. Става за всичко. Карате си, например. Че сега как се скачаш? Как се скачаш? Контрол... Не, както и да е, това няма да го показвам. Ето, разбрахте сега. Повтарям го, за да разберете. Това го правите 35 000, както мене, или както решите вие, но това е най-доброто. Това го правите на 350, не забравяйте макс 3 числа. Това го правите на 0,1, за да не лъзга толкова. Това го правите всички колела да въртат, но няма смисъл. Това тук колко градуса да няма какви те неща, само това го правите на 0. След това влизате в това и това го промените на 0,5 и сте готови, натискате Б. И правите като мене, кефите са. Блъскате хора пък аз. Ще ви покажа и това с колите. Много пъти сте виждали такива катрането в сервер и как се карате колата и някакъв мине с милион километри до вас и ви блъсне като 1 и 2. Това всъщност се прави много лесно. Трябва да е по-тежка кола, с по-тежка преница. Влизате в военници, това го правите на 100 и сте готови. Сега ще ви покажа само това. Дай. MKX. И това ще от мен на YouTube. Очаквайте следващия ми епизод на Мата и на Minecraft все още ще направя, докато не намеря поне 2-30 диаманта, което ще стане много бързо. И това ще от мен на YouTube. Goodbye. Чао.